Здравейте! Фенове наши! Ние се включваме винаги, когато пътуваме. Имаме страшно много фенове по целия свят. Искам да ги поздравя. YouTube канала ни Стаси Шумков все още е наличен. Така че този път не ни викат. Пътуваме за Будапеща на връх Коледа. Датата е 27. Приложението пише, че имаме закъснения на самолета, но там не пише нищо и все още чакаме. Здравейте! Ние пристигнахме. Пътувахме доста добре. Пилота беше супер. Кацнахме. Стела е намерила таксито ни, най-вероятно. Сега ще видим дали го е намерила, де. Таксито, което трябва да ни вземе и да ни закара към хотела. Добре, че е Стела. Сега ще видим какво ще стане. Ще ни вземе ли човека, ще имаме ли телефон или не. Дойде човека, взе ни и ни остави тук на една улица и вика: оправите се, защото вика, аз ако ви закарам... А, тука? И да не е зад това. Да не е тука. Тук няма как да влезеш. Не, това е друга улица. Друга улица е това, къде е там? Представяш ли не съществува? Не може да не съществува, как няма да съществува? Не видим в интернет. Някаква снимка нещо? Ето виж как е. Това отвън няма никъде. Ето го. Ето го. Нищо не прилича на него. Бързо. Оф. И са? Сме някакъв ляво. Ето я. Не. Все едно не е тук. Е на там. Това е като някакво общежитие. 2 hours later. Най-накрая намерихме как да влеземе с това 40 минути си играхме. Готино апартамент. Малко е страшно. Готина. Кефина. Точно Будапеща стил. Яко. Ето вече сме си намерили апартамента и вече сме си намерили бар. Имаше диджей, Имаше диджей, тук точно диджея спиме, но диджея спря. Коктейлите са супер силни. Коктейлите пиеш един и не му оставаш от масата. Няма ядове, това е перфектно за мен и моите приятели, но в България не е тук. Това ако сме такова, аз се напия с 20 евро. Да. И... Кажи ми аз. Има и такива някакви неща, като билки, все едно. Обаче вие не знаете какво ви очаква зад тази част. Ще ви покажем след малко. You got something, I got something too. I say it matter, you say it don't, but I know. See me in a new light. Добро утро! Ние сме на кафе, защото в готиния ресторант за закуска няма места. Той отваря в 7:30, в момента е 9. Не знам тези хора в колко са отишли да чакат. Поръчахме си... Охо! Вау! Готино кафе, тук е много приятно място. Така, ние къде сме? На Рибарския бастион.
Ето го рибарския бастион. Не, това е църквата. Църквата. Ей, там е той. Ага. Сега ще ви покажа една уникална гледка. Да, яко е. Определено. Има много... Безплатно е, няма вход. Возихме се гратис в автобуса, защото се купува през няколко приложения на телефона, което не можахме да се... Което го изтеглихме след цифър време. И тази си пак казва на шофьора, че не сме си купили билет. Трябва да сме... Къде е съвестен гражданин на Унгария. Орбан дебне. И как няма тикет? Те са го изкартили. То няма. Най-старата сладкарница в Будапеща. Създадена е през 1878. За неговата съпруга кралица Сиси. Кралица Сиси. Интересно. Да, много го Видяхме хората, че чакат на опашка и затова решихме и ние да седнем да видим за какво стана въпрос. Като гледам, не мога да седнем никъде. Но той е мъничко. Ема не, там има някакви хора. Не. Как няма да пуснат? Влезнахме в един музей да видим за какво стана въпрос. Обаче има дълга опашка. Нещата са много яки, се има. 2 hours later. За 8 спирки сме с 16А. Аз не съм се возил на градски в София. Тук се возиме яко и е яко. Вече сме с метро. 2 часа не може да се пребереме до хотела, дойдохме за 10 минути до тук. И 2 часа Стела я върти телефона. Не тя върти телефона. С телефона върти. Сега да видим какво ще се получи този път с метрото. Много вкусно телешко. Изпуснахме го. Гледайте какъв агнешко. Бебито е щастливо вече. Имаме хот чоколад. За сега бих казал, че нашия коледен базар е много красив в България. По-красив е от тоя. Тук. Няма нищо. Специално от тоя. Да. Тук е някакъв квартален според мен. Ама това се води център, не знам. Ще го видим от утре. Това вече е по-сериозен коледен базар. Мислехме си, че ония там пред нас беше и викаме бати коледния базар, обаче това вече е друг. И е супер. Да. Хората какви неща ядат. Пият канолини навсекъде. Това вече е мега голям коледен базар. Окей. Не успяхме да снимаме тичането на тук, за да фанем. Тичахме 3 минути. Тичахме 3 минути, за да фанеме това нещо. Но вече сме тук. И сега ни чака час и половина разходка из Дунава. Ще е яко. Ще е много яко.
Ние се намираме в един типичен унгарски ресторант. Уникален е, там една жена свиреше на пияно. Тук ходят предимно местни хора и кухнята е унгарска. Ние ще ядем гулаш, Стаси ще яде някакво кисело зеле с наденица. Аз ще ям риба. Имаше много интересни неща, разрядка от патица и всякакви такива, но решихме да не прекаляваме с храната. Ще ви снимаме като дойде, защото до сега винаги забравяме. Дано да не се бавят много, ще сме много гладни. Хора, трябва да го видите това. Ето е супичката с хлебче. Я разбъркай. Супата най-много ми е интересно как би била на вкус. Мале! Нямам търпение да ядем. Стаси, ще тестваш ли? Гореща е. Гореща е. Добро утро. Ден 2. Ето, ние сме пред Ню Йорк кафето, за да пиеме някакво кафе, което е в пластмасова чаша и е от прахче, но вътре интериор е някакъв страхотен и сме станали в 7 часа, за да 7:30 да сме тук с такси. 7:30 сме тук, има силно 50 човека пред нас. Ето, гледайте какво става. И тук на всяка минута, буквално на всяка минута, идват по 10 човека. Така че ако си дошъл примерно 7:45, гледайте какво става тук. И ето я Стела, първа писта. Не, аз мисля да пишеш на този твой човек как е чакал 40 минути и къде точно е бил, дали е бил пред вратата. Защото аз тук не виждам, ние ще чакаме може би над 1 час. Така. Това не е нормално. После доста болец има, после ще видим какво ще стане вътре. Вече сме в Ню Йорк кафето, малко е тъмно, да. Таваните са нещо страхотно, поръчали сме си. Ние сме малко в тая зала, където е по-така осамотената, но хубаво хумус, омлет, еспресо. Еспресото изглежда по-добре от американо. Вчера аз съм с американо, може би трябваше еспресо и аз. Много е хубаво. Натам ще ви го снимаме, после ще ви го снимаме и натам, като излизаме, да не се разхождаме прекалено много. Ето тук сме на улица, която може да намериш доста интересни неща. Защо продават толкова много фотоапарат? Кое е моя? Не, грамофонни плочи.
Ние пак сме в заведение. Ние постоянно сме по заведенията. Ма този е уникален. Този е наистина доста красив ресторант. Не знам, много готини интериори, но той просто е... Много яко. Тук само с резервация става. Всички маси са резервирани наистина. Мили хора, показваме пак. Аз всеки път, като се включвам с ядене. Обаче е много вкусно. Тая супа е велика, най-хубавата супа на света. С телешко, обаче защо не усещаш, че е телешко. Много вкусно. Бяха ни дали тук едно комплиментче с пастет отгоре, беше много яко. И хлебчето, това е паприка. Но... Паприка? Да. Ресторантът е уникален. Да. Храната също. Не на празно, не можеш да дойдеш тук, просто е и така. Добре, че съм аз. Добре, че си. Да ни стигна цялото ядене до сега, ами решихме да си поръчаме и десерт, който е ябълков пай от едно време, защото е по рецепта на баба, на някоя италианска унгарка. Може би е у нас там с лепичките. И този пай е велик. Нещо като штрудел, ама не е съвсем като штрудел. Не знам, много е вкусно. Много е вкусно. Просто днес се убих от ядене. Не си заслужава. Много вкусен десерт. В Будапеща всяка улица става коледен базар, както може да забележите. Централната емисия. Много е като си влад. Тук е по-голям базар, защото продават сирена, меса. Чакайте, сега ще ви покажем какво е това. Леле, гледай колко е пълно. Кисело Чакам, зеле Ранила. с свинско. Сега ще ви покажем това какво е. Това е, обиколихме цялото пазар, че трябва да вземе кисело зеле, защото много си ядеше. Ето това е. Брутално изглежда. Много е яко. И сега ще го пробваме. Готвено е сигурно 20 часа. Започвам с Стела. Стела е бесна. На проверката и фърлиха 2 дезодоранта за 2,20 общо. Щеха да й фърлят парфюма. Щех да съм бесен, ако бех фърлили парфюма. Тя се не е разбрала, се не е едното. Се е фърлили, друго не. И само остави тук сам да си купувам. Да си купувам напитка. Тръгваме си вече. Добре прекарахме. Даже много сме доволни от това. От Будапеща. Чай да си купя една напитка.